Ало? Да. Я пак последното, че не го чух. Викам, че следващия път ще извадя циците. И си нося билица в задния джоб. За следващия, който ми покаже курък си. И какво ще си носиш за буквално и вулгарно, но въобще не ми дреме. И какво ще си носиш за задния джоб? Вилица. Ага. За какво ти е вилица, бе? Аз ти казах за следващия, който ми покаже нещо. Ага. А я кажи колко човека от бара, колко процента от бара са ти го? Еми около 90, поне така си мисля. Ага. Да. Я кажи това преди малко за фането. Не искаш да гледаш толкова, не искаш един. Не мога. Аре, кажи го, бе. Кажи го, че е много смешно. Аре, моля те. Не си ще опратко. Кое точно да кажа? Дето не искаш да виждаш много един... Ами аз ти го казах 300 пъти, нещо да виждам 100 000 куреща, искам един. Се на принципно, нали, дори е научно доказано, че е достатъчен. Не се смей! Не, бе, кажи го както го каза преди малко, бе. Не мога! Забавляваш ли са? Дай те записвам. Усетих! Почувствах го! Ай, после ще го пускаш наляво надясно. Мене ме вече не оцелих момента да почна записа. Не бе, аз казах. Леля ми казваше корища под пъти на пътицата. Сега осъзнавам колко е права. Ма не е смешно. Никак не е смешно. Верно ли е? Верно, да. Продължавай да записваш, нали? Да. Копелен сега. Не, бе. Просто хората ти подхвърлят оферти по този начин. Не, те не се бати офертите, те не ми подхвърлят оферти. Мамка си фашистка, копна лемърфунанка си фашистка. Разкарай го, аз ще го добро